Визата ми в джоба трап карта. Не съм от центъра, а от махлата. Не знам дали помниш как беха вата. Последните 2 лева давах за партия. Я му кажи, аре, стреляме всичко на 3. Лучва ви Дискорд. Сега ще гледаме компилация от Hargas Power. Познат още като Сир Вине. Hargas компилация. Това панорамата ли, олеле? Дем. Run. Гочикъв е забил отзад. Няма страшно. Заредил съм яко брашно. Стига, бе! Огън! Искам ретардите от Microsoft да им избухне офиса. Това е писмото до дядо Коледа. Ако не ми изпълниш... Каква та челгия в бекграунда, бе? Да ти се спънат елените тофлек. Копкаме, копкаме. Копка, дали ме волиш или е клопка? Дали си верна ко што се кунеш или ко се жене да лажеш умеш? Ако искаш бягай, Сир Ваня, мазен чалгар. Изпуснал си чантичката. Това кога е било, бе? Защо не го помня това? Пръчки събирал, конки намирал. Джумар. Учиш ли? Ще ти помогна. Седни, Евскота ми. Да те скъсам ли? Или да те напердаше? Хайде. Седни, Евскота ми. Ще вземем нов урок. А те тук намят. Това е Турциел. А това е Хезела Сакритска, като някой не знам кой. Ще си лъжиш, че целува по-добре от мен. Ще те гали с моите ръце. Хайде стреми, ще чакаш някой спомен да ти донесе. Тая игра става, защото тая игра е доста грендерска. Кеме тая госпожа. Само за час сега. Само за час. Ще играем тази игра. Ей, така се прави. Шик-шака-лака-лака. Кой ще кара лака? Шик-шака-лака-лака. Ти си много яка. Шик-шака-лака-лака. Кой ще кара лака? 1, 2, 1.
Ах ти чалгет. Вървях назад, а не напред. Шманяк. Дали обичам Хевън? Не, Хевън не го обичам. Трепни, ма само трепни и я чу за тебе да умрем и свече да ти крене. Мени су руке отсечене. Кой правиш отзади, бе? Гледа ми панделката, е. Да. Но си има приятел. Така че... Който е да е. Фри съм. Спокойно. Ти си ретард. Ти си ма снима, бе! Ти си ма снима! Ще ми тикам телефона, бе! Ти за мен си само секс, просто секс. Ти за мен си само секс. Хелане! Братле, що вчера ти се виждаха зърната, бе? Задавай ми неудобни въпроси, езикът ми на провокации носи, но почна ли да отговарям подробно? Защото вечерта бяхме си легнали заедно с него и още от тогава... Тарададам. Повярвай ми, ще ти стане неудобно. Видя ли го, как я вкарва? И подкарва, сега наред, всичко женско, дали и мен, адано. Та имаше момиче красиво в моя клас. Бях се кръстил възглавницата на него. И за вас името и прекрасно ще остане в дълбока тайна. И за по-нагледно ще я наричам просто. Превърнах се в нейн персонален лакей. Ако ми беше казала, може би щях да стана гей. Изпращах я всяка вечер, що тя беше страх от тъмното. После от студа често болеше ме гърлото. Първото, второто и тъй нататък вот поиска. Аз се гледам и разнежен, примучавам си кът. Идем, който тя приятел си намери. Аз нагло претендирах, че с него смея вери. Нещастник. I'm gay. Сирвайн е бадната този стрим. Поздравете го. Който го познава, вече е бадната този стрим. Good morning. Morning to you. Why are you gay? I've chosen not to engage. Doesn't that make you gay? What do you mean doesn't that make me gay? I am male and attracted to a female. So who is gay? You are gay.